Стара хора, аз съм Ренгар Про от канала Bulgarian Gunplay TV. Купи си нов компютър, това искам да съобща. Тук сега не мога в момента да съм на компютъра, болен съм. Затова днес реших да снимаме от телефон. Значи, сега ще играем на... Ето виждате с мобилен снимам. Сега ще играем на Clash Royale. Oh shit. Така, просто от настройките ще махнем звука. Сега къде беше? Аз съм го махнал. Окей. Отваряме някакви честчета. Марчери. Ще та музика ще прегадна. Добре, така вече е по-добра. Нищо фри няма в тази държава, нищо. Така сега правим две батълки и това ще е клипа. Искам да кажа, че може да очаквате клипове от мен, от роботите, от Стонжа. Иде, бабе. Скелетна армия пуска жената. Вената играча влиза в стаята, подскача. Като го разцепа. Извинете, хора. Газ от Бургини, като праща змини. Се чувствам много добре, но въпреки това снимам. Защото имахме 110 абоната и 2 абоната са махнали. Не трябва да е така, хора. Не трябва, разбирате ли, не трябва да е никога така. Така. Вената играча влиза в стаята, подскача. Ей, на тази песен виж някак ще се откача. Хора, много ми е гадно, съжалявам. Просто исках днеска снимам, имам много желание, но... Да. Сега мога да качим още 2 игри, ще направи. Сега горе-долу да се опитам да кача 5 арена. Сега ми е смърф акаунт. Добре. Кво ми спа? Baby Dragon. Добре. Това са ми картите. Пак си извинявам, че кашлям, но просто не разберете ме някак. Това е комбо за девета арена. Той огледало ли има пича, бе? Бърняра малък. Добре, хора. Идеалният момент за Giant Skeleton. Така, и това е идеалният момент да бутнем скапаната му кула. Добре. Шмокина, крикина, хайба, крикет, пикина, еди ши. Удри, удри, удри. Хайде ма.
Така наточваме околата, сега ще направим още едно комбо и я бутаме. Чакаме принца. Така, ето го и нашият принц. Сега той ще атакува. Майка му е. Айде. Айде, принце. И така, този клип ще го кръсим. Пътят към пета арена. Защото ще качим арена днеска. What the fuck? What the fuck, качих арена в две победи. 1400 и 1. Така, искам оферта за... Няма си го купувам сега, хора. Като стана по-голяма арена. И просто... Исках да кажа, че... аз... ще снимам клипове и дано да бъдат гледани. Моля и се гледайте този клип. Пръстете му по един лайк, по един коментар позитивен. И... моля и се, нека съберем пак 110 абоната. Дори и да са повече, пак ще е добре. Ама да са по-малко е много зле. Така че... за вас мога да снимам и от телефон, и от компютър. Но това няма да се случва всеки ден, няма да съм редовен. Всеки, сега ще кажа всеки, кои дни ще снимам. Мога да снимам вторник, сряда и петък, и събота и неделя, разбира се. В тези дни очаквайте клипове от мен. На компютъра, компютъра ми е мощен, тръгвам всяка игра вече. От тези новите сега, нали, разбира се, и не съм си купувал игри, освен CS и Left 4 Dead и Battlefield Bad Company 2 и Sanctum 2. В смисъл не, не се купиха масета. И това иска да кажа, хора, това беше от мен, аз съм Rengar Pro. За сега, чао!